Здравейте, приятели! Днес е третия ден от ферментацията с кравешка тор. Под първия пост имаше интересни въпроси. Сега ще се опитам да отговоря. Помните брашното как беше на топки отгоре? Сега няма помен от него. Това, което плува отгоре са смокини. Едно сладко от смокини старо съм сложила. И, както казах, и други сладка. Разбърквам го. Питахте ме защо обратно на часовниковата стрелка. Ами обратно на часовниковата стрелка, защото и Вселената се върти така. Истината е, че всъщност въртенето също има значение. Все пак това е енергия. Ние не се питаме защо пък Вселената се върти обратно на часовниковата стрелка. И двете енергии са хубави и значението е хубаво. Енергията на сътворението, посоката на Вселената и е много важно намерението, което влагате в вашия компостен чай. Защо го правя този компостен чай? Между другото, това е метод, който аз съм пробвала преди няколко години. Защо? Защото аз самата реших да си купя някакви бактерии, много популярни, ефективни и така нататък. Оказва се, че не бях много доволна от тях, макар че в началото изглеждаше, че има доста хубав резултат. След това нямаше смисъл. Наблюденията ми върху растенията, загубих няколко сорта чушки тогава и реших, че повече няма да рискувам с нещо, което стои в бутилка и не се знае колко време е стояло и колко са живи и така нататък. Тогава полюбопитствах как се правят, какво се прави, какво мога да направя. Естествено, най-популярно е това с кокошата тор. Обаче, оказа се, че кокошата тор е много хубава, обаче когато стане топло, през юли и август. Защо? Защото богата е на азот. Също така в нея няма тези бактерии, които ги има в кравешката тор, кравешкото лайно. Те си излизат естествено ферментационни бактерии от стомаха на кравата. Това е естествено. И се заселват в природата. Нали, кравата ходи, тя е пасечно животно, пасе, ферментира в стомаха, повръща я, доздъвква я, преживя я и след това отново отива в стомаха и оттам излизат. Тези ферментационни бактерии са уникални при кравата. Сега, при кокошката няма. Тя е мръсно животно, ходи, рови с крака, нали? Има си и своята полезност, защото все пак тя е творение на природата. Но при нея нещата стоят по друг начин. Аз съм пробвала с така наречения шербет, който се прави от тази кокошата тор. Много е силна, разрежда се 1:10, трябва да се внимава. И аз лично не я използвам, когато са дъждовните месеци. Защо? Защото азотът предизвиква фитофтора в почвата. Как се случва това в природата? Ами, когато вали дъжд, тежките студените дъждове отмиват надолу всичките минерали и микроелементи. Също така на бактериите им става доста студено и не синтезират заради голямото количество вода, не успяват да синтезират всичко, което иска растението. И от тук това отмиване на тези водоразтворими, бързо усвоими от растението минерали и микроелементи и чакането на растението, бактериите и микоризата да достави хранителните вещества, идва проблема. Когато наторим с азот, понеже фитофтора е гъбичка, която се живее естествено в почвата, но когато има азот, тя се активира и идва това кафяво гниене. Затова аз лично не използвам кокошата тор, докато не стане
юли и август. Тогава растението наистина има нужда от повторно зареждане. И тогава вече мога да сложа кокошата тор. Но обикновенно работя с кравешка. Обясних ви защо. Защото в стомаха на кравата има тези важни за природата ферментационни бактерии. Показах ви моя компостен чай. Направила съм го, за да може да го използвам. Сега, когато пикирам разсадите, ги поливам с разредена ферментация от моя компостен чай. Нека да се разходим из градината, за да обясна хранителната верига, защото много хора ми задават такива въпроси и реших да включа и това в сегашното видео. Тук преди да замина за Индия преди 15 на 20 дена съм посяла грах и бакла. Повечето насаждения са ето така в тунели под агрил. И ето разликата. Тези са по-високи. Виждате ли? Това, което е под агрила, е малко по-защитено. Ето виждате, това тук е по-нисичко. Абсолютно еднакво е семето. Абсолютно еднакво е посято всичко. Има микса майката земя, съм поръсила върху лехата. Има достатъчно хранителни вещества. И се стои под агрила. Поливам си го капково. Ето как се развиват нещата в моята градина. Вярно е, малко повече труд е с агрила, но аз го предпочитам. Знаете, заради животните, тук все пак е село, влизат и някакви чужди кучета, тук разхождат се нощем. Не искам да ми газят. Това, което искам да ви покажа, е моето лично наблюдение на природата и защо и как съм стигнала до тези мои методи с компостния чай, с това мулчиране, с соборската тор от крави, защо държат се от крави, кога я слагам, как. Ето това са миналогодишни лехи. Махнали сме насажденията и сме впръсили соборска тор. На мястото, където са пътеките, има слама и виждате, тук няма трева, защото земята е покрита. Обаче тук, където земята е гола, какво се случва? Природата дава шанс на всички бактерии и микроорганизми. Т.е. тя се покрива веднага, за да има живот в нея. След тежката студена зима, първата трева, която излиза, е ето тази врабчени черва, великденче и така нататък. Всякакви наименования съм чувала. Тази трева, всички много я мразите, но аз тук това нещо няма да го очистя, докато не реша да засадя самата леха. Не съм я покрила с слама. Това са, може би, 5 лехи, които не са покрити през зимата. И само тук имам трева. Това, което обаче аз наблюдавам, какво се случва. Тази трева, виждате колко е голяма отгоре, има много силен корен. Той е като колкото и да... Ето го. Даже не мога да го извадя. Много силен корен. Този корен, който дава храна на микоризата и на ризобактериите. Опитвам се да извадя един по-голям корен, за да ви покажа. Виждате какво растение, даже с още по-голям корен би трябвало да бъде. Какво се случва? Ето, това са висши растения. Висшите растения се свързват веднага с тази гъбна фунга, микоризата и ризобактериите. И растението получава хранителни вещества, възможно даже и от километри, защото микоризата е като една мощна интернет система, нали? Навсякъде има. И растението, като се свържи с корена, микоризата, като се свържи с корена на растението, тя получава храна, получава захари от растението. А растението расте силно. Това е висше растение. Ние на тези треви казваме плевели, не ги харесваме, искаме да ги чистим, да ги копаем, да ги махаме, но това е природата. Не може да имаме такова отношение грубо към нея. Благодарение на това растение, вашата почва ще се запази, дори и да е гола, да не сте я покрили.
Защото тук вече възниква живота, тук вече има симбиозата растение, бактерия и микориза. Това е много важно. Няма нужда такава чак борба. Когато решите да засаждате, изчиствате си тревата, засаждате си там пипер, домати, каквото ще слагате, изчаквате малко, мулчирате. Другото, което е, защо е важно да мулчираме? Ще отидем при лехи, които са мулчирани. Ето ги лехите, които са мулчирани през зимата. Виждате, няма трева. Тук отново сме се погрижили за живота. Това, че няма трева, не значи, че няма процес на гниене. Не значи, че няма микориза, не значи, че няма компостни бактерии, компостни гъби. Напротив. Това е оборски тор, който сме го сложили. Отдолу са нашите растения от миналата година, чушки и така нататък. Когато земята е покрита, ето тук си има влага, всичко е мокро. Когато земята е покрита, при нея всички бактерии и микроорганизми са се запазили. Тоест, те имат една добра среда. Нито им е много студено, нито им е много горещо. Влагата, която им е нужна за тяхното съществуване, е достатъчна. Не е нужно да има много вода. Те не обичат да има много вода, студени дъждове, големи дъждове, че да отмиват всичко надолу. Ето по този начин, виждате, зимата няма никъде трева. На тези полета най-вероятно ще засадя зеле и чушки. Така че по този начин съхранявате земята. Всичко, което е било на тази леха, това е патладжан, всичко, което е било на тази леха, е пораснало, взело е каквото му е било необходимо и сега ще се върне обратно. Тези големите клечки ще ги махнем, но всичко останало вече се е върнало в земята и е преработено от нашите компостни бактерии, които сме отгледали ето по този начин с мулчиране. Дано да съм била полезна с това видео и с моите обяснения защо и как